Πάρτε. 3, 2, 1, старт! Николай и Силвия тръгнаха първи от двете племена. Николай вече е в калта. Да видим дали няма да суплете във въжето, Николай. Не, за сега се движи доста добре. Силвето леко изостава. Браво, Ники, три оборота. Силве, трябваше да го направиш обратното. Браво, Ники, четвърти оборот. Спокойно. Супер, супер, браво. Супер си, Ники. Силве, просто се успокой. Супер си, Ники. Със сила няма да стане. Гръб на ногу. Край. Браво, Ники. Хайде, Силве, нищо не е загубено. Браво, Ники, напредва. Браво, Ники, давай. Скачай, давай. Давай, не се бави много, давай. Така, Ники е супер, напред. Супер си, браво. Точно така, Ники. Дръж ритъм. Бавно и спокойно. Николай вече отива към... Николай помогна на Гери. Браво, Ники! Точно така! От пачека тръгна вече Яна. Яна успява да стопи преднината на Могу-Могу. Двете момичета вече са в калния басейн. Яна действа доста бързо. Яна е като фурия. Яна вече изпревари Гергана. А беше много по-назад от нея. Браво, Яна! Браво! Яна наистина стопи преднината. Яна вече се връща и то по същия начин, както отиваше. Със същия хъс. Яна спечели голяма преднина за пачека. Видим ли какво ще направи. Трети участник от пачека тръгва по гредата. Това е Али. Хайде, Али, закача и едната халка. Браво, Али! За Али това просто е една детска игра на катерушките. Спас тръгва за Могу-Могу, излезе на градата. Той е отново бърз. Спас винаги е бърз. Да видим какво ще направи с... Накръта ли? Браво ли? Дали ще успее да стопи тази преднина. Браво! Ой! Спас вече във водата. Но Али се връща. Да видим Спас какво ще направи, дали ще стопи тази преднина. Али може да мине втори път, след като всички са се изредили. Така тръгва Жени за пачека. Жени е на път да поеме към платформата с пъзела, докато Спас. Браво! Жени търси и го поставя и се връща.
Хайде, жени, не се предавай. Няма. Браво. Да, браво, жени. Играта, давай, Гери. Браво, Гери. Гери, съвсем спокойно и убедително. Браво, бе, ти ето става. Дай, Гери, пак. Дай, Гери, напали цялата сила, Гери. Доста трудно се отказа това предизвикателство за Галина. Крака, крака на дясно, а така, точно. Янита напред. Браво, Галина. Все пак успя. Вземи си парчето. Забери силите си, Янита. Ходи, Янита. От другото страна. Мини по другото страна, мини. От един път. Георги Иванов! Поздравявам те, Жоро! Яни, да скочите! Браво, Жоро! Бързо се справи с градите, да видим как ще се оправиш в басейна. Браво, Яни! Янита вече излиза! Сега и Яна. Трябва си ти да се върнеш в парчата. Браво, Яна. Сега трябва да вземеш своето парче пъзел, което е във ъгъла. Не депресирайте, Жоро. А, той е Жоро ни кеф. Браво, Жорка. Браво, Яна. Браво, бе, Яна. Браво, бе, Яна. Браво. Яна отново за пореден път е невероятна. Второ преминаване на Яна. Бърза, ловка. Гери, ако искаш мене още един път и ти да е по... Браво на Яна, тя е просто неузнаваема. Браво, Яна. Докато Жорка... Браво, Яна! Браво, бе, Яна! Жорка, една път, Жорка. Ей, тук е един скорпион глад. Браво, бе, Али! Браво, бе, Али! Тя да ся по тело една печна процента. Ама не можеш, не си слагай това за въжето. Сигай флага, ей, тук отбора, че те се спаха. Сега трябва да развееш флага на печенка. Тръгвай! Страхотно! Морето, оранжево небето! Край! Победител в днешното изпитание за награда е племето Пачека!